Sistem, mai solid. Am lucrat la stepul. Forță, tempo, tempo. Check, check, check. Așa. Bravo, bravo. Agine, gine că bacanie. Moment. Foarte deșiptă. Dar dulce.
продължим седмицата. Тук да продължава специално за Димитрова. И още на пара. По-точно. И още на пара постига. От Сърто. Naquela te tienes que lo chavo paro. Dava 20 лева и пожелава да са живи и здрави. Това трябваше аз да го кажа. Това е моя реплика. Така, добър вечер на всички. Искам малко внимание да обръщаме. Имаме повод тази вечер, както знаем, че има булка и младоженец. Сватба правим. Така че аз се радвам много. Той е част от нашата църква, Асен. Знаем, че той посещава църквата редовен. Така искам да кажа нещо за тези младоженци, за тези хора. Да виждаме всеки ден, всеки път младежи, които наистина тяхната съдба е точно този момент. Наистина Господ определя булката, младоженеца, жената и мъжа. Библията казва, искам да пожела това. Плодете се, размножавайте се и напълнете земята и обладайте. Думата има сила. Бог не казва. Пожелавам ви много рожби. Пожелавам ви живот, дълъг живот, благословен живот с Христа Исуса, нашият Господ. За това, че с Господа ще бъде слав живота ни. Така че пожелавам винаги Христос да бъде в живота ви и никога да не забравяте Господа. Винаги с Него да бъдете, да посещавате редовно служенията, да хвалите Господа и там да ви се молим, да се молим заедно с вас. Така, добре. Има ли някаква Божна песен да пустиш? Специално искам една песен. Мечо, няма си някаква Божна песен. Докато чакаме едно горчиво. Горчиво! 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 Знаеш какво мисля? Знаеш, че Вярно, че ако жене будна джаса, ма кена джаса менги.
една старческа дълбока целувка. Горчиво! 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 Значи, амали бори, будизала мара жам тръс. Що ски ги дал? Ами, също да, без папа, ще бъде малко по-дълбоко. Една целувка им подарява момчето и желаем всичко най-хубаво. Слава на Бога!